Какво ще, къде ще ходи, Мечок? На баба дядо да нося питки. Добре. И казал Мечока на следващия сутрин: Машо, направи питки, опечи ги и го сложи в коша и аз ще тръгна с питки. След това тръгнал Мечока с питките, а Маша върху Маша в коша. И след това той тръгнал и си казал: О, колко ми тежи! Ще седя на пънчето да похапна питки. След това Маша се обадила: Не яш от питките, носи ги на дядо, носи ги на баба. И Мечока тръгнал и казал: О, колко съм уморен. Ще седна на пънчето да си похапна. Загуби ли страницата, когато четеш? Папа ми не пише тук. Айде, продължавай да четеш. О, колко съм уморен. Ще седна на пънчето, за да си похапна питки. Седна на пънчето и отвътре се показала Маша: Не яш от питките, носи ги на баба, носи ги на дядо. Какъв остър поглед има Маша. След това кучетата залайни. Какво? Той не е ли стигнал до къщата да почука на вратата? На бабата и дядото. Той почукал на вратата. Тук ли? Почукал на вратата. А кучетата как сте фалели по него? А тук? Нали кучетата? Не. Ами разкажи както я знаеш ти. Тази е някаква друга. Ето го. Добре. А тук какво се чете? Ти трябва да знаеш какво се чете. Я да видя. И отида при къщата на баба и дядо. След... И после какво станало с кучетата? И с Маша. Кучетата са фалили на Мечока, издаскали, нахапали го. Той хупкнал към гората, без да отговаря дум. След това дядото и бабата видяли кош, а Машенка стояла жива и здрава. И ето ги кучетата. Жива и здрава и повече никога не ходила на далече. Край.